правим видео без контент. Просто образователно видео. Какво не трябва да бъдете и какво трябва да бъдете. Спри! Сега! Това е сняг, а това е човек. Мъжите ще взимаш ти. Ива Тел те харесва. Ива каза, че иска тебе да те вземе. Тел като порасне каза, че иска да стане такъв. Е такъв. Що снимаш за хората? Моля, още един път си някакъв. Още един път. Още един път си. А знаеш ли колко ми пука къде ти е влезе в окото? Ако нямате какво да правите, гледайте ни без контент видеята. Имаме най-добри оператори именно мен. Днес Теодор. Няма да им пуска. Пейката не е Теодор. Сега. Тел каза, че иска, че си търси гадже. Моля ви, фенки, пишете на Тел, ще ви. Може, ако пишете много коментари, че сте съгласни, да ви пратиме номера на Тел. И не чат, който познавате Тел, напишете номера. Не пишете номера в коментарите. Напишете го. Така. Сега ще питаме Тел един неудобен въпрос. Тео, харесваш ли си Ива? Не. Каза